До мен е вече старш треньорът на Беро Илиане. Господин Томаш, доволен ли сте от тази точка? Мисля, че ако така по-обстойно се направи, може ще и ние да победим, може и Левски да победят, ако трябва да бъда честен. Но опитвам се да гледам по-глобално. Първо място искам да похваля своите футболисти, които през вторите 45 минути се опитваха и на доста по-голям период успяваха да правим точно това, което искахме и тренирахме. През първото по време, така, очудващо за мен, имаше голям респект от наша страна към Левски. Но другото, което искам да похваля, е публиката. Надявам се с играта на отбора, с себераздаването, което правят те момчета всеки един момент, всяка една тренировка, всеки един матч, да успяваме да пълним все повече и повече нашия стадион. Дали сме доволни от точките или не, се покаже накрая, но като цяло от играта убеден съм, че можем много повече. Но днеска срещу нас беше един от най-добрите отбори в България, с може би един от най-добрите треньори, тактик и изцяло човек, който е прагматичен, човек, който работи за резултат, показал го и доказал в годините. Мисля, че опита и младостта се сблъскаха и няма някой да е наделял. Може би футбола до някаква степен изгубихме през цялото време, но съм убеден, че може да израстваме, да растем. Казахте, че през първото полувреме играта не се е получава толкова добре заради прекалено големият респект към футболиста на Левски. На какво го отдавате? Защото и във вашия тим има много опитни футболисти. На психология, на името. Има детайли, които... И те са много елементарни. Технически детайли. Спиране, подаване, отвеждане на топката. Там е разликата в българския футбол. Убеден съм, че бягаме колкото един средноевропейски отбор. Даже съм убеден, че имаме по-добри данни, защото имаме тая система от над средноевропейско ниво. Но да поведеш топката в гъста ситуация, да поведеш по начин, по който да кажем един Обертан го прави, с каква лекота, един футболист, който играе с огромно самочувствие. Там е разликата. Спиране, подаване, отвеждане, да оцениш ситуацията, вземеш решение за част от секундата. Там куцат българския футбол, според мен, и трябва страшно много да работи. На почивката направихте една смяна. Веселин Пенев напусна играта. Защо се стигна до тази промяна? Веско Пенев е капитан на нашия отбор с огромен опит. Чест само за това, че той все още продължава да бъде един от най-големите професионалисти, начин на хранене, тренировки, адмирации от моя лична страна, от целия екип, от клуба към него, но липсата на игрови ритъм се оказва влияние в отделни моменти. Исках да го предпазя, не се чувстваше много добре, така че взехме решение, аз и моя екип, да пребегнем към тази смяна. Какво казахте на футболистите през второто по време, защото началните минути бяха наистина страхотни за Бароя, имахте възможност да отбележите гол, но пък не успяхте да го сторите, но начинът, по който се представяха, беше коренно различен спрямо първите 45 минути. Психология е нищо съществено, просто им казах, че ако искаме да бъдем хора, ако искаме да бъдем, да представляваме нещо в българския футбол, ние просто трябва да играем футбол. В личен план бяхте близо и с Вере, бяхте близо и днес с Берое да победите Левски, но все още като треньор ви липсва тази победа. Колко тежи това, че все още нямате трите точки срещу този тим? Не съм разсъждавал върху тази тема, но аз съм убеден, че това ще се случи. Човек, когато ударим, нещата няма начин. Живота е много справедлив. Животът е много справедлив и когато преди всичко си човек, искрен, честен, отдаваш всичко от себе си, работиш, нещата се получават и в личен план, и в семейството, и в професионален план. Няма начин да не ти се случат нещата. Да, може да не е веднага, но когато си по-скоро човек, нещата се получават. Благодаря ви, успех за напред. Чухте мнението на старш треньорът на Беро Александър Томаш, който определи днесшния двобой като сблъсък между младостта и опита. Двобой, който завърши без победител и Левски и Беро поделиха точките след 0-0.